Много хора живеят в битието без да имат ключа за неговото разгадаване. Битието не е само да плуваш във водата или да съществуваш в този свят, но да разгадаваш плувайки или пък живеейки, да разгадаваш сложността на този свят, която със всяка измината година става все по-богата и все по-богата. Тоест ние трябва да четем все по-сложни и по-сложни книги и да получаваме все повече и повече ключове, тъй като много врати има за отваряне и много ми се иска да науча или поне да способствам читателя да може да отваря всяка врата, която вижда пред себе си, а не да ходи и да гледа врати, които са заключени за него. Аз считам, че самия факт, че тя е създадена за деца, показва, че тя би могла да се чете и от деца. Но така започнаха, нали, така започна книгата, но реално погледнато тази книга трябва да се чете от подготвени хора. Книгата изисква известна подготовка, известна концентрация, познание за света, тъй като има опасност да се разминем текста с читател, който очаква друго четиво и който не е готов да носи много ключове в джоба си. Има хора, които много им пречат ключовете в джоба, а тази книга трябва да си като Свети Петър, трябва да имаш много ключове за многото врати, които ти предстоят. Аз съм човек, който искам този свят да бъде разгадан от всеки един, както аз се опитвам да го правя. Това е невъзможно, естествено, но може да опитаме. Първи превод, мисля, че 2015 година в Гърция, в Солун се появи тази книга, където се посрещна много добре. На 24 май беше премиерата, помня, 2015 година. Гръцките читатели са много близо до българските. Аз не знам кое обединява, кое ни обединява. Не смея да се опитвам да казвам какви са приликите ни и какви са и причините за тези прилики, но гърците възприемат много добре тази сюжетност и този начин на описание, който някои наричат езоповски, някои наричат притчов, някои наричат... При всички случаи не е съвсем конкретен. Той е абстрактен. След това книгата излезе в Сърбия, има две издания. В Москва излезе, в Русия имаше голяма премиера в дома на Наташа Ростова, беше, помня, премиерата. В Унгария много добре също се възприе по този начин. Да не съм забравил още някои издания, но в Канада излезе преди няколко месеца, на английски, в Торонто излезе. И даже още нямам впечатление от това, канадците, аз в Канада не съм ходил, това е едно от малкото държави в Америка, което не съм бил. Нямам представа как се възприема, но сега има такава система, по която те отчитат динамиката на продажбите, възрастови групи и така нататък, за да се подготви основен тираж, който ще, надявам се, да е по-добър. Преводача се казва Кристофър Бъкстон. Той е англичанин, живее в един малък град близо до Лондон. Изключително добър литератор. Той самият има и няколко книги, но и като преводач, като литератор е на много високо ниво. Дори аз имах съмнение дали той ще се докосне до този много специфичен език, много специфичен начин на общуване на героите, но той се оказа така добър познавач. Ето, тя сега се преведе в Испания, точно преди 2 месеца. Чака си издателя, една преводачка изключително добра, която ми се обади и ми каза: вие имате ли нещо против, тъй като мен ми похвалиха вашата книга, аз съм готова да я преведа. Аз казах: добре, хубаво, за мен е испански език, макар че аз най-малко общувам с испански език. Но пък след това се оказаха, ето, имаме сега едни партньори от Аржентина, които пък проявиха огромен интерес към този превод. Аз ги свързах с преводачката. Живот и здраве, скоро сигурно ще бъде и в Аржентина, по-напред значително, отколкото в Испания. По този начин стана с контакти на преводач с преводачите.
те си прехвърляха провокацията за това, че е хубава книгата, но хубаво на цвят, знаете, нали, на вкус, това е въпрос на моя шанс за това, че ти ми харесал този текст. Изобразителното изкуство в това отношение, начинът по който се изразява една корица, обикновенно хваща, ако разбира се, художника е чел книгата. Аз имам много богат опит в издателската дейност и мога да ви кажа, че познавам много книги, които са направени от художници, които не са чели книгата, а са ми разказали книгата. И това много лесно се разбира, когато се прочете книгата и се види корицата. Обикновено корицата има собствен живот. И книгата има собствен живот. Собственият живот на корицата определя провокацията към читателя, тъй като ние сме в свят, пазарен свят. И е много важно тя да бъде много крещяща, много викаща, много така енергична, провокативна, каква ли не още. Книгата може да не е съвсем така. Аз видях колко трудно, защото романа при сътворението е, той е спокоен, разсъдъчен, той създава една друга среда в съзнанието и в психиката на човека и много трудно ние успявахме да намерим изображение, даже на основното, на главното. В Унгария и в Русия много си приличат кориците. Те са едни води и едни камъни. Много сте права, камъкът се тичи на мястото, вярно е това. Не всички камъни, които са в планината, тръгнаха с водата. Останалите герои, има и такива безименни герои в мой роман, които не се довериха на водата и си останаха по местата. Даже те си имат един кодекс, имат, така казано, много добре е описан. На смисъл, добре ли, не знам, но е описано в книгата. Никога не говори, защото ако говориш, винаги ще изпуснеш нещо и може да имаш големи неприятности. Никога не си сменя мястото. Щом толкова години си изкарал на едно место, няма никаква причина да не изкараш още толкова години. С водата още не говори. С водата не се говори, защото вие знаете, че камъкът сам не може да се движи, но камъкът с вода може да измине целия свят, може да преброди. Всъщност, ако се довериш на водата, вие разбирате вече, че това може да е жена. И тук вече една друга линия има в романа, малко по-лична, между камъка като мъжкото начало и между водата. Всъщност, те двамата могат да минат през целия свят. Камъка, ако няма вода, няма да може да мине. И понеже другите камъни ги е страх от водата, тя може да ги завлече в непознати земи, в непознати места. И за това те съветват своя там съсед да не тръгва. Но той въпреки това тръгва. И той тръгва, знаете ли защо? Защото от високото той казва, погледнеш ли веднъж надалеч, връщане вече няма. А не погледнеш ли надалеч, никога няма да тръгнеш. Фразата е доста, доста специална, защото за да тръгне човек трябва да може да погледне. Ако не погледне надалеч, той никога няма да тръгне. Той винаги ще му харесва да стои на едно место. Надявам се, че по този начин и с това интервю ще провокираме и повече читатели, и ще провокираме повече хора не само да четат книгата, а да осъзнаят необходимостта си да разгадават времето. Времето е много сложно. Имам чувство, че има много хора на този свят, които нарочно оплитат истината за нещата, и трябват много, много четящи, образовани, интелектуални хора, за да могат да разберат тези плетки. Както има хора, които плетат плетки, така се надявам, че съм пък аз един от тези, които се опитат да ги разплитат и чрез мене пък съответно да помагам на хората те да разплетат тези плетки, за да им е ясно всичко. Яснотата в живота създава зрелостта и свободата. Умният, интелигентният, образованият човек е свободният човек. Никак не е свободен този, който не владее или не е използвал това време да открива истините за света.